Добро утро, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. Днес ще преобладава слънчево време с максимални температури между 27 и 32 градуса в София, около 27. Вятърът ще е слаб, до умерен от юг и юго-исток. Слънчево ще и по Черноморието с слаб до умерен вятър също от юг и юго-исток. Максимални температури там ще са от 24 до 26 градуса. Температурата на морската вода около 25 градуса. Вълнението на морето ще е 2-3 бала. Добри условия за туризъм в планините, предимно слънчево, с условия за слаби следобедни превалявания в масивите от Западна България. Вятърът ще е слаб от юго-исток, по най-високите части умерен от северо-запад, а максимални температури в планинските курорти ще бъдат от 15 градуса на леко до 27 градуса в Банско. И над по-голямата част от Балканския полуостров ще е предимно слънчево. В крайните северо-западни райони облачността ще се увеличи, вятърът ще се усили и на места ще паднат интензивни валежи от дъжд. У нас при вечер в петък в северо-западна България също ще превали. В събота вятъра ще от северо-запад ще се усили и вече на много места ще превали и прегърми. Като по-интензивни явления се очакват в северна България. В неделя ще има променлива, по-често значителна облачност. Отново ще има валежи главно в южна България, а през нощта срещу понеделник на повече места в цялата страна. Вятърът временно ще отслабне, но започнато положение на температурите ще продължи. Това е прогнозата за времето. Приятен ден!